Can you feel it? Cause I've got it. Cause I can feel ya. The funky rhythm. I gotta give up. DJ, come with the tune. The funky rhythm coming at ya. I just wanna tell you. Едно от нещата, аз живея тук повече от 10 години в Лондон, където се занимавам с тонер режисура, продуцентска дейност и от няколко години съм един от плагин разработчиците в Acoustic Audio, не знам дали сте чували за акустика. И от началото на тази година съм маркетингов директор, нещо до сорт, нали? Но то това няма особено значение. Значи само за да ви покажа горе-долу какъв опит имам, правя много записи, които не са в студия. Поради проста причина, че обичам уникални записи. Това правим тук в България, между другото. И имам много голям опит с акустична музика. Затворих си това, да. Смисъл, имам много голям опит с акустична музика, но обичам също и електронна музика, всякаква музика всъщност обичам. Но това, причината, по която го показвам това нещо е, че де-факто имам опит с истински звуци, което според мен е много важно, за да може човек да оцени какво всъщност прави един плагин със звука, когато го ползваш. Да имаш някаква референция към истинските акустични звуци. Нали, пак обожавам електронна музика, но мисля, че съм научил страшно много точно това да опитам да запиша с два микрофона един оркестър, например. И всякакви такива места, яки неща. Това от миналата неделя. В смисъл, показвам ги тия неща не толкова да се фукам, ами просто за да разберете, че имам опит с страшно много аналогови устройства. Едно от нещата, които правих в Лондоне, това е едно друго много хубаво студио. Едно от нещата, които правих в Лондон е да преподавам в SAE. Това е в SAE, не знам дали го виждате, но това е една NIV конзола. Там имахме 5 NIV конзоли и 3 SSL-а. Съм работил 8 години на такива пултове ежедневно. Това ми е от един от класовете. И така нататък. Това е едно от другите студия и така нататък. Освен че съм бил преподавател по тон режисура, вече не се занимавам с това, но пак давам лекции. Нали, както казах, разработвам плагини. Това е един от плагините, които бях направил, които съм направил с Acoustic Audio, който може би ще имаме някаква възможност да го чуем в един момент. И така, това, което ще говоря днеска е всъщност точно какво точно се случва в едно аналогово устройство и какво трябва да се направи в един плагин, за да може този звук да бъде пресъздаден цифрово. Нали? Сега, това искам да отворя една скоба тук. Ако случайно ползвам твърде много чуждици и думи на английски, извинявам се за това нещо, но просто ми идват натурално, нали, речника ми, техническия ми речник е английски. И така, значи аналогови устройства. Първото нещо, което е, предполагам, че всяки от вас е ползвал някакви пултове и дори някакви дори да са супер ефтини и някакви ракове, нали, и сте забелязали, че като пуснете нещо през това устройство, звука се променя. И нали, това е едно от основните неща. Всяко едно такова устройство си има душа. То си има един определен характер, определен звук. И сега проблема идва там, че има едни устройства, които нали, човек просто като си пусне музиката през тези неща. Нали, аз примерно през един NIV пулт пусках един мултитрак за първи път, си спомня като го направих този експеримент. Чисто и просто пуснах звуците през всеки един канал, записах ги обратно в Pro Tools и после ги слушах и ги сравнявах. Нали. И изведнъж просто всичко звучеше по-добре. Нали, по някакъв начин субективно е по-добре, нали, но звучеше по-добре. Което е някакъв начин проблем. Нали, аз съм работил сега примерно с някакви устройства, където са свръхскъпи. Нали, това е също проблем, че като пуснеш примерно един вокал през един DW Fern, изведнъж този вокал почва да звучи жестоко, без нищо да си му направил. Сега, това по никакъв начин не трябва да кара хората да се чувстват, ами аз като го нямам това, не трябва да правя музика. Нали, това първото нещо, което казвам на всички мои студенти е, там Focusrite интерфейса, Fruity Loops, няма значение какво е, музика трябва да се прави нон-стоп. Нали? Това не е нещо, което да спре човек. Но там е работата, че тия неща дават звук, който, в смисъл момента, нали, в който пипнеш това IQ, че като тръгнеш да го въртиш и ти просто то те вдъхновява, нали? Прави те да се усмихнеш, нали? А не е това гадното IQ в Pro Tools или в Logic, което е обикновеното. И ще се опитам да отговоря какво точно се случва там. Аджеба, какво става? Значи, първото нещо, което ще започна е
Това предполагам, не знам дали сте ползвали iZotope RX, просто за тези, които не знаят какво е това. Нали, в смисъл, този начин на гледане на звука със сигурност всички знаете какво е, нали, waveform-а на някакъв запис. А пък това му се вика спектрограма. И как се чете спектрограмата? Ми отляво надясно е време, отдолу нагоре е честоти. Значи ниските са тук, в долната част, не знам дали виждате курсора къде е, а тук са високите. Това е 30 кГц, това са 10 Hz, 1 кГц е тук. Колкото по-светло е нещо, колкото по-жълто е, така да се каже, или към бяло отива, повече енергия има в този регион. Нали, това просто за да разберете как се чете това нещо. Тук просто имам един запис на класическа китара. Избрал съм си семплите, които ще ги ползвам днес, да са от български музиканти, с които съм работил. И чай да го пуснем това просто, за да чуете и да го, като го погледнете това нещо, според мен ще разберете как, се, как да го четете. Нали. Тъй като ще го ползвам това, за да показвам разни измервания. А, и другото нещо, което искам да кажа е, че поради това, че имам само 30 минути за цялото това нещо, аз обикновено този разговор го ми отнема поне 3 часа, ще трябва просто да допусна, че имате някакво ниво на разбиране, техническо ниво. Нали. Ако случайно някакви неща не се разбират, нали, мога питайте, обаче като цяло идеята е, че след като е записано това нещо, може да си ги проверите, нали, в Google и да си попрочетете някакви неща. Чакай го пуснем това, само да видим. Добре. Мисля, че се вижда, нали, ясно какво се случва в момента, нали, с звука и как да го разбирате. На различните ноти с хармониците. И другото нещо, което ще ползвам за презентацията е обикновен, нали, частотен анализатор, нали, FFT. Поне съм го сложил много висока резолюция, малко бавно се апдейтва. Нали, но мисля, че има ли някакви въпроси до тук? В смисъл, тия неща, така както ги гледате, разбирате за какво става въпрос, нали? Окей. Така, сега, какво се случва с, в едно аналогово устройство? Нали, това беше въпрос. За да погледнем, аз ще ползвам едни измервания, които тук Live Sound хората със сигурност ги знаят, така наречените Sine Sweep-ове. В смисъл, ние ползваме страшно много тест тонове, за които не мога да говоря за някой, тъй като имам, нали, Non-Disclosure Agreement. Но това е нещо, което се ползва стандартно за всякакви измервания. И това, нали, в Live Sound се ползва за измерване на стаите. И де факто това, което се вижда тук е, една синусоида, която, ето всъщност waveform, ако го погледнем, ще се види, че е синусоида, чиста синусоида, нали, която започва от 1 Hz и се качва до 24 кГц в този случай. И тук, нали, това е по качествата се частота, тя е еднаква като амплитуда, т.е. като сила. И няма никакви хармоници, няма никакъв шум, нали, това е просто чист тон. Сега, това, което може да направите с този тестон, може да го пуснете през всяко едно устройство или всяка една стая или каквото си решите там. Примерно дори през конвертора си, който ползвате на интерфейса си, просто да вземете изходите да ви карате в хода и да измерите какво се добавя отгоре. И те се добавят някои интересни неща. Сега, първото нещо, което много често хората казват, еми, аз като, нали, като ползвам еди кой си микрофон или като ползвам еди кой си устройство, то, примерно, вдига малко високите или вдига малко ниските, т.е. тук говорим за frequency response. И много хора казват, ами, поради тази причина, еди кое си звучи, нали, по-брайт, нали, по-ярко, еди кое си звучи по-топло, нали, тия всичките там глупави епитети, които се използват за да се опише звука. Работата е там, че да, в някои случаи frequency response в аналоговите устройства влияе, но това, което ще опитам да покажа днес, че не е основният фактор. Значи, това е оригиналният тестон, който, както може да видите, е абсолютно прав. Няма никакви изкривявания в frequency response, всичко е абсолютно равно. Следващото нещо, което ще ви покажа, е измерване на класически NIF 1073, където може да видите какво се случва. Значи, в ниските имаме вече един high-pass филтър, който по принцип се, във всяко едно аналогово устройство, нали, го има, във всеки един конвертор. Има много причини за това, сега няма говорим за това. Но, нали, има и леко, съвсем леко, може би, лек буст, тук около cut-off frequency, нали, който е на този high-pass филтър, но горе-долу frequency response на това нещо е линейен.
Нали? И това, което е моето впечатление от повечето устройства, освен ако не са някакви винтедж устройства или нарочно не са правени да имат някакви изкривявания, като цяло горе-долу е повечето устройства са прави. Нали, за да покажа за какво става въпрос, това е 1073, NIF, това е последната конзола на NIF 88R. Право. Няма някакво кой знае какво изкривяване. Може би тук към 24 кГц има буст от точка 1 децибела, да речем. Някакво много малко изкривяване. Това е EMI конзола от Abbey Road. Нали, тук окей, вече може да започне да се чува някакво изкривяване, тъй като нали, има някакъв буст в ниските и леко нали, урязване във високите, но то пак е много малко. Тук говорим за половина 1 децибел разлик. Нали, разликата не е някаква огромна. И като цяло това е тенденцията с повечето устройства. Значи е тук, за да види това, примерно, един еквалайзър от EMI конзолата, нали, когато човек направи един буст, тук точно, сега ще ви кажа на каква честота е това, в случая на 4 кГц, да речем, 4.3 кГц, нали, виждате как се изкривява вече в действителност frequency response. Нали, това, което един еквалайзър ще направи. Но това, което искам да покажа с тези измервания като за начало е, че повечето от тия устройства, особено добре направените, особено модерните, всъщност нямат някакви, кой знае какви разлики в frequency response. И въпреки всичко, когато човек пусне нещо през определен пулт или outboard, едно нещо звучи нали, in your face, нали, както се казва, примерно за API, нива е малко по-тлъст с нали, такива тлъсти, ниски, нали, огладени високи и така нататък. Нали, те си имат някакъв характер. И според мен това не се дължи на frequency response. Добре, тогава на какво се дължи? Еми, има други неща, които могат да се случат в това устройство. Сега, ако погледнем обратно 1073-ката и този път погледнем тестона по този начин. Сега не знам дали се вижда добре, но това, което трябва да успеете да видите, че тук има... Чай, ви има малко, ще го вдигна. Така, по-добре ли се виждат? Има ни... Значи, както е първата черта, която отива нагоре, оригиналният тестон, отгоре трябва да видите, че има още няколко други. Това са хармониците от така наречени хармоничен дисторшен. Значи, някои хора се мислят, че тия хармоници са доста високи като нива. Истината е, че ако пулта не е изкривен, нали, не се клипне, ама сериозно, там да се стигне от 26 dBU, примерно, това са много високи волтажи, де-факто те стоят сравнително ниски като сила. В някои устройства могат да бъдат по-силни. Това дали се чува? Определено се чува. Има ефект. И много често това, което се случва, е, че тези хармоници са по-силни в ниските частоти, отколкото в високите. Не винаги, има го и обратния ефект, нали? Но много често се случва те да са по-силни, в повече дисторшен да има в ниските, отколкото в средите или в високите. Другото нещо, което трябва да се има предвид, че хармоничен дисторшен от 10 кГц нагоре, ами, какво е хармоника де-факто? Октавата, нали? По 2, после по 3, по 4, по 5, нали така? Еми на 10 кГц, по 2, 20 кГц, кой ще го чуе този хармоник? Но в ниските вече значението има много голямо, нали, много, много сериозно значение. И чисто психоакустично, когато имаш такъв хармоничен дисторшен в ниските, мислете примерно за това много стария плагин на Waves R-Bass, който беше. Какво прави? Той точно слага хармоници в ниските и ти, понеже ги чуваш тия хармоници, имаш чувство, че ниските са по-тлъсти и са по-явно се чуват. И това е чисто психоакустичен ефект. И сега, не знам дали се вижда достатъчно добре от спектрограмата, но ако погледнем frequency analyzer-а, оп, не това, това по-късно, ето примерно, тук в случая как изглежда 44 Hz и какви са нивата на хармониците. Ако отида обаче по-нагоре, примерно към средите, хармониците са много по-малко. Сега, нещо друго основно, което трябва да се има пред за тия хармоници, музикантите тук сигурно го знаят това нещо вече. Ако аз пусна една до синусоида, чист тон до, 263 Hz примерно, това, което ще излезе, примерно ако имам 5 хармоника, всъщност ще излезе до мажор. Тъй като втория хармоник е октава, третия хармоник е квинта, четвъртия хармоник е октава, петия хармоник е голяма терца. Нали така? Тоест имаме до, сол и ми. И вече после стават малко по-различни.
Но това е едно от нещата, които биха могли, нали, психоакустично да променят звука и да го направят, а, това звучи някакси, нали, така, по-солидно. Нали, има някакъв момент в цялото това нещо. И това мога да го покажа в много случаи. Примерно, ето тук, да речем същата история. В 40 Hz, доста високи нива на хармоничен дисторшен. Ако отидем в средите, доста по-ниски нива. Според мен това е една от причините, поради които, нали, аналоговите устройства, когато нещо мине през тях, се получава да звучи малко по-тлъсто. Това много често се държи, примерно, дължи се на трансформатори, които по дефиниция в по-ниски, обикновено, нали, в по-ниските частоти ще имат повече дисторшен, отколкото в по-високите частоти. Сега, работата е там, че много хора, така да се каже, фетишизират хармоническия дисторшен и frequency response. Работата е там обаче, че аз с този софтуер, с който работя, аз мога да извличам звука, да ги семплирам, иначе мислете нещо като контакт, нали, семплера за инструмент, и аз по този начин мога да семплирам аналогови устройства. Всъщност всякакви устройства. Мога да семплирам и плагини, ако искам, а що би го правил това, нали? Аз това, което мога да направя в случая, е да премахна хармоничния дисторшен и да пак да чуя ефекта от семплирането. Тоест, ако аз имам равен frequency response, нямам изкривяване в частотния диапазон, нали, няма по-силни частоти някакъв регион от други, нали, не е като EQ са едно, т.е. пускаш го през устройството, той е като EQ. Ако го няма това нещо, ако аз съм махнал хармониците и пак чувам определено явен цвят от устройство, откъде идва това? Нали, това вече е въпрос. Откъде идва това нещо? Ами, моят отговор е, че най-често това идва всъщност от фазата. Какво имам предвид под това? Еми, сега ще да погледнем. Си отворя другите слайдове. Така, когато говорим за фаза, вие доста често, примерно, като чуете за фаза, примерно си мислите за нали, Polarity Invert бутона, който, нали, който обръща фазата на 180 градуса. Нали, това е, нали, най-явният пример. Нали. Но работата е там, че нали, всяко аналогово устройство, сега ще ви покажа за какво става въпрос, да не го обяснявам. Това е от една SSL конзола. Всъщност това е това, което Mixbus се прави, когато звука мине през него. Леко се губи там около 20 кГц, няма 1 децибел, нали? Това е частотният диапазон. Ако погледнем така наречения group bus на същата, нали, конзола, т.е. групите, нали, горе-долу също нещо се случва там. Сега, разликите, както казахме, може да идват примерно от хармониците, и в действителност има разлика в хармониците. Това е микс бъса, това е груп бъса. Обаче аз като махна хармониците, пак има разлика в звука. Какво е следващото нещо? И това е фазата. Сега, какво се случва тук? Де-факто отляво надясно са частотите, от 0 до 20 кГц, а пък отгоре надолу е фазовото изкривяване в градуси. И в случай това, което се вижда, е, че около 10 кГц, да речем, или аре 20 кГц, там че по-лесно се вижда, имаме около 40 градусата, ако не и повече, фазово изкривяване. Тоест, то не е 180, не е като да обърнеш напълно фазата, но това са 40 градуса, което е доста съществено. Сега вие се чуете, какво означава това, нали? Окей, много интересно. Само да ви покажа, груба се на същата конзола, изглежда по този начин. Практически резултат от това нещо е, че когато пуснеш нещо през този миксбас, примерно пускаш едни барабани, фуса изведнъж почва да звучи леко по-далеч. Леко по-далеч, леко по-тъмен, леко умазан. Въпреки че няма разлика в частотния диапазон. Когато мина, т.е. това е в този случай, а в този случай изведнъж се оказва, че фуса е леко по-светъл, леко по-дефиниран по някакъв начин. Какво значи това? Ами, ако си представим един случай, в който имаме перфектна фаза, кога може да се случи това нещо?
Ами това може да се случи в един импулс или така наречения Dirac или Delta Function или както искате мога да наречете това нещо. Значи тук това, което показвам в случая е всички семпли в този дигитален запис са на минус безкрайност, т.е. пълна тишина и един единствен семпъл е на 0 децибела или DBFS Full Scale. Това нещо, когато човек го пусне през някакво устройство, може да го използва за замерване. Ли? Това е импулс-респонсните ревърби, примерно, работят по подобен начин. Значи това нещо, като по дефиниция, има абсолютно равен frequency response и фазата е линейна там. Всичко е линейно. Тоест всички частоти са там, ако погледнем спектрограмата, всички частоти са там в еднаква сила и с перфектна фаза, перфектен frequency response, всичко е перфектно. Сега, ако го пусна това нещо през даденото устройство, това нещо ще почне да се криви по някакъв начин. И всъщност начинът, по който може да мислиме за него е, сега ще го пусна да го чуете това нещо, то е просто един клик. Това не трябваше да става. Чай сега. Нещо се рестартира интерфейс. Да. Това предполагам, че сте го чували преди, нали? Кликове. Нали, това е въпрос на импулс. Сега, това е всъщност един перфектен транзиент. И затова става въпрос тук. Значи, транзиентите са изключително важни за локализацията на звука в реалното пространство около нас. Нали, те всъщност са свързани с един такъв вграден в нас алгоритъм, ако искате да го кажем по този начин, за оцеляване. Нали, лекото причупване на клонка в гората може да е лисица, но може да е мечка. Откъде идва? Оттам ли идва, оттам ли идва, какво е, колко голямо е. Тоест нашите мозъци имат изключително способност да улавят нещата в времевата, в time domain, съжалявам, time domain, нали? И тези транзиенти са точно тези, които се изкривяват, когато има фазови изкривявания. И това нещо се случва абсолютно всеки път, когато човек мине през едно аналогово устройство. И аз тук супер бързо ще го демонстрирам това нещо с една емулация на един NIV. Просто ще натисна процес и вие ще видите какво ще се случи. Изведнъж имаме нещо подобно на ревърб. Не знам дали го виждате това нещо, но изведнъж имаме една опашка. Аз ако го погледна това нещо като waveform и ако го малко го... Ето. Виждате ли го това? Това е резонанс. И той ще бъде различен на различни частоти. Тоест в някакъв смисъл самото преминаване на звука през определен пулт всъщност добавя нещо като ревърб върху звука. И освен това изкривява транзиентите. И това, което го видяхме, е, че на някои частоти изкривяването ще е по-голямо, в други ще е по-малко. И точно това изкривяване всъщност ние го възприемаме като по-тлъсто, по-мазно, по-укръглено, нали, такова някакво точно. Не знам дали мога да се чуя всъщност от тук, но я да го пробваме това всъщност, ей така. Трудно ще се чуе това според мен, ама това е с процесинг. Не знам дали може да го чуете, но е малко повече, все едно има ниски. Трудно е така. Нали? С барабани би било по-яко, пък и да и така. Както и да е. Значи, това е едно от нещата, които се случват. Това, между другото, е нещо, което се случва с всякакви еквалайзери. И ако ползваме един абсурден еквалайзер тук, нарочно съм го направил нещо такова, и погледнем какво се случва, нали, това е начинът, по който нормално еквалайзерите работят. Нали, те работят с резонанси, нали, в този случай. Ти се виждат къде са резонансите. Тоест пак, когато човек ползва един еквалайзер, е все едно добавя някакъв вид ревърб към звука си. И това е една от основните причини, поради която подобни криви в еквалайзер не са желателни. Нали. По-добре е да се правят много по-малки бустове и катове и като цяло да се работи с по
ниски кюта, нали, по-широки бандвити, защото тогава звука се е по-натурален. Колкото по-драстични се работи с един еквалайзер, толкова повече се изкривява звука по този начин, във времевия домен. И другото нещо, което е, това по принцип е начина, по който всяко едно аналогово EQ или дори едно обикновено устройство, всеки си, нали, конзола би направила със звука. Просто отварям една скоба тук, ако някой си мисли, че така наречените linear phase equalizers не отцветяват звука, да видим какво ще стане, ако го смена от аналогов към linear phase. И изведнъж се оказва, че част от звука се случва преди оригиналния звук. Това нарече, така наречения pre-echo или pre-ringing. И поради тази причина един linear phase equalizer не може да няма latency. Това е по дефиниция в този случай. Тъй като част от това, което ще се случи на звука, трябва да се случи преди звука. Което е ненатурално, това няма как да се случи в истинския живот. И, примерно, ако твърде много еквализирате, примерно, снер барабанче с linear phase equalizer, с някакви много големи криви, в един момент това барабанче почва да звучи все едно с една пръчка и така, във въздуха, нали, се маха човек, и се чува едно такова вуп, вуп. Не знам дали ви се е случило това нещо. Значи ние в акустика смятаме, на база на, нали, на докторантски там разработки, които сме чели, че до 0.1 децибел изкривяване в frequency range и 1 градус от phase shift могат да бъдат чути. Зависи от случая, но могат в някои случаи да бъдат чути. Тоест, тук говорим за някакви много-много малки детайли. Друго нещо, което се случва в аналоговите устройства, е това от един NIF. Не знам дали ще може да го видите добре, но ще ви покажа просто измервено от 3 различни канала. Това е един канал, това е втори канал, това е трети канал. Не знам дали видяхте как един от, нали, следващ канал имаше повече хармоничен дисторшен. Ще ви го покажа на Frequency Analyzer, за да го видите. Един канал, втори канал, трети канал. Това е на същата конзола. А някой мога да каже, че този канал трябва да се поправи, нали? Някой кондензатор трябва да се смени вътре. Но това е истинския, нали, в каквото се случва в действителност. Сега, резултата от това нещо е, ако примерно мене касата ми е на канал 1, а пък баса ми е на канал 2, няма никакво значение. Обаче, когато работя с стерео сорсове, в един момент какво се случва? Аз де-факто вкарвам една разлика между левия и десния канал, която всъщност, нали, декорелира левия и десния канал, така да се каже. И по някакъв начин доста често това се усеща като едно отваряне на стерео имиджа, едно оголемяване на стерео имиджа и едно леко размазване в центъра на стерео имиджа, което понякога е много яко, понякога не е въобще яко. Нали? И вече тук според зависи от устройството. Това предполагам, че сте виждали такива митерс. Нали? Това е просто един монозвук. Когато го пуснеш през конзолата и го запишеш, нещо такова се случва. Не знам дали това показва достатъчно, но за това става въпрос. Така, имам 3 минути, 2 минути. Сори. Другото нещо, което има така наречения intermodulation, или това е нещо, че когато се сумират честоти в едно аналогово устройство, те се сумират по различен начин. Значи това е една синусоида от 350 Hz, това е една от 400 Hz. Когато аз ги сумирам в Protus, това е резултат. Когато обаче ги сумирам в един SSL, това е резултат. Тоест аз току-що добавих допълнителни честоти. Не знам дали го виждате това нещо, но 350 плюс 400 прави 750. Извинеш, 750 Hz се появиха там. 400 минус 350 е 50 Hz и те се появиха, ето ги тук долу. И за 2 минути не знам как ще минаме през компресори, но мисля, че беше интересно да погледнем и какво се случва в един компресор. Това са истински измервания от аналогови компресори. Това е един NIV-я. Значи също ще ви покажа тук няколко NIV-а. Това е така наречения, нали, ratio curve. В случая отгоре е всъщност нивото. Вие сигурно сте ги виждали така, вместо на обратно, както аз тук ги показвам. Но отгоре на минус 60 децибела до 0, това всъщност е дигитален DBFS, нали? Тоест звука, нивото на звука ми в Protus, да речем, или в Ableton, там каквото е. И това, тази крива, която ми казва, това са различни ratios, нали? Примерно 2 към 1, 3 към 1, 4 към 1 и така нататък.
Ако мене, примерно, входа ми е на минус 60, изхода ще ми е на минус 60 и нещо. Тоест, това е лимитър, даже изглежда, че даже го бута звука по-надолу от трешилда, нали? Нали, примерно, ако тук съм на минус 30, с това ratio, де-факто изхода ще ми е, т.е. това е gain reduction, ще имам около 10 децибела gain reduction, нали така. Са, защо го показвам това? Това е от един нив, това е от друг нив, това е от трети нив. Какво се случва тук, нали? Т.е. рацио кривите, нали, рейшо кривите, са напълно различни във всяко едно такова устройство. Това, примерно, е един оптичен компресор. Това са на TubeTech, тия сините. Оптичните компресори са софтни, нали? И това е много яко за вокали, защото колкото по-силен е звука, толкова повече се качва рейшото и компресира повече. Но понякога се случват и такива неща. И това нещо е изключително скъп мастеринг компресор. И той не е сгрешен, той просто е направен да бъде така. Нали? Тоест, тук вече имаме страшно много характер, който по някакъв начин трябва да бъде направен в плагина, но не е толкова лесно. Както и да е. И последното нещо, защото знам, че трябва да свърша, съжалявам. Но просто и това нещо съм си го направил. Нали, в всеки един компресор, освен рейшо кривата, която е, нали, т.е. според какъв инпут в сравнение с трешилда, колко gain reduction ще има. Освен това има и така наречените атака и релиз, нали, таймс и криви. И за вас обикновено те са, да речем, 0.1 милисекунди, 0.3 милисекунди, 1 милисекунда, 30 милисекунди атака, нали, някакви. Работата е там, че то не е само колко милисекунди отнема, за да се постигне пълния gain reduction, а по какъв начин се постига gain reduction. Значи тази крива какво показва? Де факто от 0 до 1 е, това е 100%, това е 0%, това са 1 милисекунда, 2 милисекунди, 3 милисекунди. Това, което се случва, че аз ако вкарам един равен тон в този компресор, и то е всъщност над трешилда, нали, компресора ще компресира, ще отнеме 1 милисекунда, за да постигне около 60% от компресията, но погледнете кривата каква е. Тук компресора ще спре да компресира за известно време и после ще продължи да компресира, но много по-бавно ще качи нивото на компресия все едно. Не знам дали ме следите тук, защото доста натъгъдък минаваме през тия неща. Но погледнете сега тук, това е един друг нив. Коренно различно нещо. Това е все едно, аз като съм на фейдера и си правя, нали, променям се силата на звука, дали ще го направя линейно, дали ще го направя бързо в началото и после по-бавно, дали ще го направя бавно в началото и после по-бързо. Тия неща имат огромно значение и страшно голям ефект върху това какво се случва. Аджеба, нали, как, защо то барабан звучи, що SSL компресора прави да то пънч, нали, на снера барабанчето. Еми, е заради това нещо. Проблема е, че тия неща, за да бъдат направени перфектно в смисъл, това не толкова. Погледнете тук за какво става въпрос. Тия неща, за да бъдат постигнати перфектно в един плагин, или трябва CPU, нали, да го изядеш CPU-то, като, нали, на закуска, или там има едно нещо, което се нарича aliasing, за което няма сега време да обяснявам, но си го погледнете, нали. Aliasing просто трябва да бъде по-висок. И има някои други компромиси, които се правят. Като цяло повечето компании, не казвам всички компании, повечето плагин компании предпочитат да направят компромис, за да, нали, да не убие процесора, за да и така нататък. Нали. И примерно, защото е по-лесно. И така нататък. Еми аз имам много други неща, които искам да покажа, обаче няма да има време за това. И мисля, че по-добре да свърша. Не знам, ако да пусна много набързо едно демо или примерно, ама да не чака следващия човек. Да. Добре, ами аз ще пусна супер набързо просто две неща. Нали, просто за да чуете за какво става въпрос. Първо ще пусна един plate reverb. Значи това, което искам да кажа, примерно за impulse response и ревърби. Много хора си мислят, че Altiverb и там на Logic Space Designer или пък в Cubase Impulse Response-ните Waves IR1 ще звучат по един и същи начин. Това е абсолютно невярно.
един и същи сампъл от помещение, сложен в различни impulse response ревърби, ще звучи плагини, ще звучи по различен начин. И това, което ще покажа тук, е просто едно долно поп-парче, което вече е миксирано, има страшно много ревърб в него. Но аз ще му сложа още, то ще го пусна първо с ревърба да чуете. Когато фазата е истинска и когато ревърба е с distortion, което е много важно за plate ревърб, което всъщност повечето компании, всъщност никой не прави harmonic distortion според мен в плейтовете специално и в ревърбите. Вокал като влезе. Не знам дали може да оцените, но според мен нали, дефиницията на звука тук е това, което лично мене ме впечатлява. И щом имам, щом мога да бъда много нахален, страшно бързо, буквално една минута, за просто едно IQ, един компресор да покажа, смисъл, че... Ако не забие, чая, че нещо... Това кръгче не ми харесва, като го видя обикновено. Тръгнахме. Добре. Тук това го записахме в трън, в тунела. Е много ясно. Ти какво мислиш, че ще пусна друго? Това са два микрофона, 289-ки, 89 пред барабаните. Малко ще ги поумажа само да видим за какво става въпрос. Просто набързо едно демо на компресор и по същия начин, точно по абсолютно същия супер бърз начин ще покажа просто един еквалайзер, който наскоро го пуснахме. Това, което правя тук в случая, просто вкарваме ни 7 децибела буст на 15 кГц, като това нещо емулира хармонични дисторшени и фазовото изкривяване и frequency response на оригиналното устройство. Той еквалайзер е брутален човеч. Брутален е. Може ли само малко повече волюм? Само малко. Чай го пуснем тук, да. Ето с бас където е. Значи гледай сега, тук бускам на 15 кГц. Без. Много леко, просто фуса се вдига, ама не променя звука брутално. Айде, примерно, ако го сложим на... Не знам дали може да оцените с нещо толкова бързо, което показвам в момента, но... Това, което се случва, начина по който ние ги правим нещата, де-факто ние семплираме, използваме така наречения FIR филтър, който дава по дефиниция нали, идентична фаза с семпъла, който сме извлекли от реалното устройство. И де-факто ние не емулираме, ние не се опитваме да емулираме индукторите, кондензаторите и там цялото това нещо, което се случва в устройството, ами просто хващаме звука и го извличаме. И това е, мисля да свърши, защото много, твърде много време отне. Благодаря ви.